Така, по треньорският въпрос на мъжете, управителният съвет обсъди представянето на националният отбор мъже и след като имаме вече, което снощи в 12 часа получихме съгласието на Радостин Стойчев, беше назначен като треньор на националният отбор мъже. Що се касае до работата на Силван Отърли, бих искал да кажа нашето дълбоко уважение към това, което той направи за българският национален отбор, усилията и труда, който положи заедно с целия си екип. Но за това малко по-късно ние съответно това ще го изразиме по съответния подходящ начин лично към господин Пран. Едно от нещата, които бихме искали също да заявим, че ние ще предложим на Фамило Плачи да продължи работата си в националният отбор вече в качеството на втори треньор и помощник на Радостин Стойчев. По отношение на целите, които ние поставихме пред него, е хубаво да знаете, че той е запознат с тях и не ги отрича, а те са участие в финалите на Световна лига до година, класиране в четворката на Европейското първенство до година и участие на Световна купа. Що се касае за договора, пред нашите очи беше през цялото време Олимпиадата в Лондон. И всичко това, което сме мислили и програмите, които правихме, минаваха през Световна лига, Европейското първенство, Световна купа, европейски квалификации, олимпийски и Олимпиада. Често да ви кажа, дори не сме разговаряли за колко години и как. Всичко пред нас е насочено към Олимпиадата в Лондон.